На около 40 км от Велико Търново се намира малкото възрожденско градче Елена. Всяка година през есента в града се провежда празникът на еленския бут. По това време празничният дух завладява еленчани и гостите на града. Казват, че този прословут деликатес става само в Елена, затова гордо носи и името на града. Изключително благоприятният климат в района, характеризиращ се с подходяща влажност на въздуха и постоянно течение, прави вкусът на еленския бут уникален. Владислав Велев произвежда сурово сушения свински бут в малката си фабрика в село Парчовци, само на 3 км от град Елена. За своя сертифициран еленски бут използва само проверено свинско месо от производители и ферми в района, преминало през необходимите ветеринарни изследвания. Единствената обработка на месото е осоляването. Месото престоява един ден на положителна температура преди да се осоли. След това бай Румен го грабва, измерва и осолява. С много нежност и любов и с леки масажиращи движения солта се втрива в месото. Осолените бутове се подреждат в специални тави, разпределени по дата и килограми. Цялото месо се покрива с сол, но не повече от 1 см дебелина. Тавите с осолените бутове престояват между 30 и 40 дни в камера с постоянна температура. Колкото по-голям и тежък е бутът, толкова повече време остава в камерата. След това следва измиване на месото за отстраняване на солта. И идва ред на сушенето. Сега вече всичко е в ръцете на естествените процеси. Бутовете се подреждат в строго определен ред в сушилнята. От всички страни сушилнята има огромни прозорци с гъсти здрави мрежи. Тук няма друга вентилация, освен естественото проветряване. Така че процесът е напълно естествен, по волята на природата. Окачените бутове се сушат на естествените температури от 30 градуса и повече през лятото до минусови температури през зимата. По време на съхненето, бутът преминава през различните сезони. Тогава озрява най-добре. Казват, че еленски бут на друго място не става. Правени са опити и в други градове, но не става. В град Елена има едно непрекъснато движение на въздуха и благоприятна влажност, което прави мястото подходящо за суровото сушене на месото. За този деликатес най-важно е качеството. Разбира се, иска се и търпение, да оставиш времето да свърши своята работа. Бутовете се продават след поне 1 година и 1-2 месеца. Казват, че на 13-14 месец стават перфектни, защото вкусът се е пречупвал. Преди да достигне до нашата трапеза, изсушеният бут се разфасова на по-малки парчета и се обработва допълнително. Не, че не може да си нарамите и цял бут. Може. Той, бай Румен, ще ви избере един. Следва премахването на кожата и слоя сланинка.
Но преди това, разбира се, остренето на ножа. На нарязаните парчета се отстранява кожата, сланината и кокъла. Какъв цвят само има месото! Чистото месо се вакуумира и етикетира. И разбира се, поема към магазините в цялата страна. Технологията на производство на еленския бут, както видяхте, не е сложна. Ако искате да опитате, може да си вземете малка вакуумирана опаковка, като посетите магазина на Владислав Велев в центъра на Елена. Или пък си поръчайте цял бут онлайн. Куриерите ще ви го доставят още на другия ден цял целеничък. В реставрираната възрожденска къща можете да дегустирате и с чаша червено вино от добре подбраната колекция в винарната, за да усетите вкуса на традициите. И ако попитате местните хора коя е тайната съставка на прословутия еленски бут, те ще ви кажат простичко: от въздуха е.